Стотици компании у нас избраха работата от вкъщи през изминалата година, за да не спират дейност по време на пандемията. Един от секторите, в които формулата Home Office се оказва приложима, са информационните технологии. За плюсовете и минусите да работиш от вкъщи ще говорим в следващите минути, но започваме с пример от Велико Търново. Кафе, глътка въздух на терасата и пренареждане на задачите. Така започва денят за Павел Дончев, управител на IT-компания във Велико Търново. Понякога се случва да започна в 4 часа сутринта, понякога се поспивам повече. Павел е управител на компания с 10 служители. Признава, че липсата на комуникация лице в лице е най-големият недостатък на работата от вкъщи. Да, добре, пуснете тестовете, само да видим дали всичко е наред. Заради партньори в различна часова зона, понякога се налага и работното време да е гъвкаво. Повечето хора са избрали работно време между 8 и 11 сутринта, си избират кога да започнат и съответно около 8 часа грубо, нали? Признава обаче, че водещи са резултатите, а не обемът работа. Има една поговорка, магарито работи, нали? Идеята е да се опитваме да работим умно и да постигаме по-голем резултат с, дай Боже, по-малко работа. Ало? Поли, може ли още малко да се поиграете? Пренасенето на офиса вкъщи и присъствието на семейството е поставило отпечатък върху протокола. И много често при клиентите също се чуват, нали, шумове от деца, от камбани, в арабския свят има дори, нали, там от минарето. В смисъл, вече не е толкова официално, колкото беше, нали, преди. Човек не се притеснява толкова много, нали, като се чуи страничен шум или дете. Просто извинява и продължава. Компанията на Павел е в хоум офис режим от октомври миналата година, но вече търсят варианти с премерен риск за връщане към нормалност. Имаме ли право на обедна почивка, когато работим вкъщи? Гъвкавото работно време значи ли, че шефът ни може да ни възлага задачи в 9 вечерта? Как работодателят да е сигурен, че служителите си вършат работата и то добре? На тези и още въпроси, свързани с така наречения home office, ще го отговорим заедно с Жасмина Сараиванова от Българската стопанска камара и Александър Загоров от КТ Подкрепа. Здравейте, радвам се, че сте тук. Здравейте. Ваксините дойдоха, живота малко по малко се връща към нормалния ритъм, но пък проучване показва, че 70% от българите не искат да се връщат в офиса. Защо? Много им е комфортно и удобно вкъщи да работят или? Няма малко. Може би друга социология би дала други резултати. Зависи кого питаме. Най-често хората, които бяха в офисите, жадуваха за вкъщи и тези, които бяха вкъщи, жадуваха за офисите. Примереният вариант е един ден хоум офис и другите 4 дни на работа, както я познаваме с работно място, с всички особености и условности, които ни се случват там. Това е, може би, най-добрият вариант и избор на повечето хора. Така или иначе, това е бъдещето по някакъв начин. Много компании се ориентираха към този начин на работа, независимо ще има ли пандемия или не. Липсват обаче все още съвсем конкретни, ясни, точни правила за това на какво имаме право и на какво не. И сега момента да обсъдим конкретни казуси с вас, да започнем от работното време. Имаме ли строго профилирано работно време? Имаме ли определена обедна почивка, в която никой не трябва да ни притеснява? През последната година всички прекроихме начина си на живот. Това, разбира се, се отрази на работното ни място, на работните ни отношения. Но за да бъдем конкретни по повод на правилата, които важат, да, ние имаме право на всички права по Кодекса на труда и цялото трудово законодателство, които сме имали и до момента. Имаме право на почивка, дори още повече това е наложително, когато имаме един по-заседял начин на живот. Непрекъснато сме пред компютрите. От леглото в необходимо на масата на компютъра и обратно. Да, необходимо е всеки един от нас и сам да полага грижи за здравето си, да спазва и обедната почивка, и 15-минутните почивки, да се раздвижи. Всичко това е важно да го имаме предвид в тази нова ситуация. Сме на гъвкав работен ден, ненормирано работно време, по принцип договора ни е такъв. Нашия работодател седи, да речем, и той в своя дом, знае обаче, че работният ни компютър е пред очите ни, имейла ни е пред очите ни. Може ли в 8 вечерта, в 9 вечерта да се сети да каже, бе, я прочети това или направи някоя задача, защото сега се е сетил?
Разбира се, че динамиката се промени много, но включително и при различните гъвкави форми на работа важат отново всички правила, които са за междудневната почивка, за почивката по време на работния ден. Няма нещо, което да бъде изключено в тази извънредна за всички ни ситуация. Спазват ли обаче всички работодатели подобно отношение към служителите си? Промениха ли се те през изминалата година, защото най-малкото не могат да виждат какво правят служителите им през дани и дали си вършат работата? Предполагам, че работодателите са много изнервени от някои неща, защото те искат, моите наблюдения са такива, тотален контрол върху техниката, работната сила и всички взаимоотношения. Това нещо по време на хоум офиса не може да бъде така. За съжаление, някои от добрите отношения между работодатели и работници нарушиха заради това, че нямат толкова честа среща, нямат достатъчно споделяне помежду си на различни неща, дори кафето, да се срещнат на кафе машината и да обменят няколко човешки приказки, даваше плюс. Сега тези плюсове ги няма. За съжаление, има и новоназначени хора, които трябваше да започнат от къщи. Работа на съвсем ново място, всъщност място. Без да са име, виждали колегите си. Но не са си виждали колегите, не знаят кой какъв е, просто като космонавти, само на екран. Това изменя абсолютно психоклимата в една фирма. И каквото и да говорим, ние не сме стигнали въобще до културата, която да ни даде възможност лесно да преминаваме от едното към другото. Сега, за да си изпълняваме добре работата в къщи, със сигурност, предполагам, повечето работодатели са ни предоставили служебен компютър. Трябва ли обаче работодателя... Клатите глава, значи много не са... Рядко, много рядко. Да. Повече в чужбина, да. Трябва ли работодателя да ни осигури интернет, т.е. да го заплати, да речем, защото ние повечето хора в домовете си имат? Трябва ли да се погрижи за част от сметките ни за ток, защото сме вкъщи? Трябва ли да ни осигури подходящо работно място, защото не всеки има бюро с удобен стол, на който да седи в дома си, за да може да си върши работата удобно и качествено? Тук може би е момента да се каже, че работата от разстояние или тъй наречения home office, израз, който използваме все по-често в последно време, е уредена от 2011 година в българското законодателство. Уредени са много елементи на този тип работа, включително това, че всякакви детайли могат да се уреждат в индивидуалното трудово правоотношение или в колективен трудов договор между работодателя и работещите. А имаме ли право на всичко това? Всичко това, първо е въпрос, разбира се, на преценка между страните. Най-добре всичко се решава на ниво предприятие, на ниво отношения между работодателя и работещия. Тоест, аз звъня на моя шеф и му казвам, имам нужда от по-удобен стол вкъщи, защото не ми е удобно на дивана да работя. И не ви се случва нищо. Между другото, има работодатели, които действително направиха геройство по време на това и извънредно положение и последващите го месеци. Осигуряват и софтуера, осигуряват всякакъв тип защита на работещите, инструктират ги как да бъдат полезни и за собственото си здраве в тази ситуация. Като поговорихме за здравето, трябва ли работодателя да се грижи за здравето на своите служители? А кой да се грижи по време на работа за здравето на служителите? Ако падне вкъщи, трудова злополука ли? В никой случай не бива да падаме вкъщи, трябва да се взети всички мерки, така че да не се получават такива инциденти, аварии с техниката, трудови или други злополуки. Дори ако кафемашината не е обезпечена, представете си да не дава Господ човек да се залее с гореща вода, какво тогава се случва? Просто работника няма да може да работи, може да предяви претенции, работодателя няма да ги уважи. Защо? Започва да се създаваме излишни... Да. Тънка граница. Още една граница е много тънка. Аз, ако работя при два работодателя, как тогава един ще ми вика в неговия офис да работя, аз другия ще работя откъщи. Има редица неща, които няма как да бъдат лесно уговорени. Има едно нещо, което обаче не забелязваме. Полека-полека заради хоум офиса има отлив от организациите,
видяхме тези работодатели, които членуват в работодателски организации, можаха да се организират и да запазят интересите си по-добре. Също стана и с работниците, които са в синдикати, защото те имат колективен трудов договор. По правило така се получава. Синдиката настоява, предлага и най-вероятно подписва колективен трудов договор. Когато работим индивидуално от къщи, както каза колежката, най-много сме под влияние на договора, който имаме индивидуалния с работодател. А там, въпреки всички закони, наредби и нормални изисквания, за да осигуряваме, нали, ние трябва да дадем от себе си достатъчно, за да може работодателът да е работодател, да има печалба. Обикновено не се получава нито с стола, нито с бюрото, нито с компютъра. Помислете, ако един работодател има нужда от по-специфична защита на данните, как ние ще ползваме една интернет мрежа, а работодателя съвсем друга. А представете си дори, че когато либерализация цените на тока, ние плащаме един ток на един доставчик, работодател на съвсем друг има, със съвсем друг има договор. Много детайли. Много гледаме ли се в детайлите, ще изгубим общото. За трудовата злополука ще кажа, че тя трябва да бъде действително свързана с естеството на работата. Трябва да има причинна връзка, за да бъде призната. Тук е много сложен момент, защото не може всяка една злополука, която не е свързана с осъществяване на трудовия процес и, примерно, с едно по... нехайно от наша страна отношение и към електричеството вкъщи, и към други проблеми да бъде зачитана за труд. Да речем, решили сме да приготвим обяда, по време на работно време сме се изгорили. Много са казусите. Наистина ще продължим да говорим по тази тема, защото е интересна, предполагам, за всички, които продължават да работят от вкъщи. Благодаря ви много за това гостуване.